Nie, ty jest pan na schronisku? Dobry, dobry. Добър ден. Как сте? Този хубав слънчев ден. Добре сте дошли. Колко сте? Влизайте всички тук. Ни може да изчакаме тук. Ами, защо да изчакаме? Трябва да се разбира. Не, пари за паметника на Васил Левски. Вие сте събрали пари за паметника на Васил Левски. И как ги събрахте тия пари? Как ги събрахте? Наши си начин. Честно. Ама нещо правихте или какво направихте? Аз доколкото разбрах, сте подготвили, сте правили базар, нещо да продавате ваши произведения. Да, продаваме. Продаваме, подаряваме. А, така, добре. И какво правихте? И кога го правихте, го продавате? Последния базар кога беше? На Коледа. На Коледа, тук в Троян. Да. Аз помня го базарът. И аз участвах, и аз си купих там, имаше хубави работи, доволен съм. Да сте живи и здрави. И какво сте събрали сега за паметника, защото той паметникът ще е общо наше начинание на целия град. Вие парички сте събрали. А вие може ли да им разкажете, да ни разкажете на всички точно каква е инициативата, така накратко и докъде ще, е стигнало цялото това? Първо, да ги питам, парички сте събрали, за паметника искате ги дете, така ли? Да. А що не ги използвате за вас, например? Ами за паметника ще ги дава. Защото не можем да се съберем ни парички. Добре, да сте живи и здрави. Ами паметникът има една започнала инициатива от преди 100 години някъде. Близо 100 години. Започнали са едни бивши троянци да правят идеята за паметника. 1928 година от читалището, но тогава започнали да правят един друг паметник, който сега е на Вилова, там на загиналите във войните. Дошла кризата и идеята отпаднала. И така от преди 15-ти на години започнахме да възродим идеята, да я създадем отново. И влязохме във връзка с сега един голям български скулптор Георги Чепкънов, който започна да работи по паметника, стигна до някъде, но той се разболя и вече спря да работи. Та сега ще търсим нов автор. Това е което е положението в момента. Ще се търсим нов автор, който да го изработи. И ние се радваме, че от инициативния комитет, че вие сте млади хора и толкова искате да помогнете на това общо дело. И като минавате покрай паметника, като станеш, ще знаете, че има нещо и от вас, което вие сте допринесли за него. Така че той ще е добре да се знае, да се помни, че всички са участвали, и по-млади, и по-възрастни, кой с каквото може и така. Вие чели сте Вазов? Иван Вазов, чели сте за него? Има стихотворение, в едното е написал кой с какво да помага. Богатият с парите, ученият с умът, думите си глата, сурмахът с трудът. Кой с каквото може и вие сте помогнали с нещо, така че да сте живи и здрави, радвам се. Ами аз ще приема дарението, трябва да го опишем. Кой ще ви го връчи? Кой? Вас поискаш ли ти да дадеш? Нашия принос. Добре, да. Това е. Благодаря. Това са 50 лева, нали? Да. Сега ще ви направим едно свидетелство за дарение. И ще ви го връчим. Аз съм го почти. А как се води вашата там организация? Дневен център за подкрепа на деца и младежи с увреждания. Дневен център. От името на Дневния център ще го напишем. Да. Дневен център на деца за подкрепа на деца и младежи с увреждания. Спряме. Не.
между другото и следва да дадем и по една картичка и на ръководителите, които така са подтикнали децата да направят това хубаво дело. Може една да ни дадете сложен там. Ние сме си и купували такива картички даже. А, чудесно. Добре. Еми ще си купувате и за бъдеще. Да, продължава инициативата. А сега да питам една друга работа. Вие там библиотека имате ли? Не, нямаме. Книги четете ли нещо? Понякога да, четем, но библиотека нямаме. Воля на дарителя за изграждане паметник на Васил Левски в Троян, нали така? Да. Така. Ако нямате, а може ли да ви инициираме, може да се създадете? Да, много добра идея. Да, да, много добра идея, наистина. Чудесно. Ето с един хубав, благороден жест от ваша страна, първо, и то винаги така става. Едно искаме нещо, да ви подарим две книги за Левски, свързани с Троянския край. Едната е на Троянския революционен комитет. Кратки биографии на участниците в комитета. Тя е написана, съставена от един наш член на Троянския комитет, Дочо Дулев, който вече е покойник, но той се потруди да я създаде. Другата книга е от един троянец, той Калейчен Ламар, който издаде една книга преди много време. Ние преиздадохме лирическа животопис, която също е много интересна. И искам една книга да ви подаря. Тя е поетична антология. Това са за Васил Левски различни стихотворения, които са подходящи и за деца, и за по-възрастни, но тук са събрани в един такъв достъпен вид различни така стихотворения от автори български. Да, кога да ги връча? На някой от тях. Илиан, че ясте ни и так му и повод ти да си подариш нашия подарък, само че не си ти го подаря. Заповядайте. Да подариш на тях, каквото ние сме подготвили. Благодаря, благодаря. Вие се казвате как? Илиана. Илиана, да сте жива и здрава, браво. Ей, кой го направи това знание? Кой го направи, кажете? Сами успява да го направи. Браво, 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 да сте живи и здрави. Това е Мартеличка. Добре. О, вижте, направи. Това е само част от нещата, които правим. Браво, да сте живи и здрави. С много вкус сте го направили, да сте живи и здрави. Ще имате участие и на базара сега. Имаме, да, заповядайте. Имате и базара, и ние ще участваме. Аз от и момиче познавам баба му. Добър ден и от мен. Добър ден. Да, малко се късня, Ивайло. Няма нищо, да е жив и здрав. Нищо, всички са добри. И вие така. Дай му и на него на картичка на Ивайло, който е закъснял. Ми много благодарим, добре сте се постарали. Благодаря. Работите с вкус. Важното е, че работите, и второто, че работите с вкус. И третото, че идеята ви е много така благородна. И не само работите за вас, но и за общите. Кое? Но и за околните. Да, точно така. За всички. Това е, че трябва каквото можем да помагаме. Браво, добре. Ами, да сте живи и здрави. Радвам се, че си дадете сега дарението. Супер, да го... Светълството за дарение. Ели, тия пари? Да. Сега ще ги пишем. А тук за дарител някой да се подпише, кой ще даде да се подпише? Да. Заповядайте тук да се подпишете. Така на дарител. Вече тези 50 лева са с изключително голяма стойност. Ами дано също така и дадат примери на останалите хора в града, нали? Да, и те да следват нашия пример. Защото тези така, така да не написам. Тези 50 лева имат голяма стойност, защото знаем, че са събрани с усилия и с любов са направени. Така че, ето, заповядайте.
да сте живи. Чакайте да отворим някаква папка. Това се снимаме с свидетел. Ай, Дивчо. Ай, тук в тая папчета. Приберете го с това. А пък книгите ще видим да съберем и още книжки, които да ви съберем. Даже чакай да се една тя ще да бъде за друго предназначение, но тя пък и за вас ще свърши работа. Само да към календарите ли още? А сега, това е още една книга, Васил Левски летопис, Чистия път, и е свързана тук с едни такива също подходяща и за по-млади, и за по-възрастни, има и биографични данни. Заповядайте да си събирате там, когато имате време, ще и четете. И да си четем. А, така, точно така. И да разпространявате, защото идеята е, който знае за Левски, да го каже поне на още двама. И тези двама на още двама, а, и така става, да се предава от поколение на поколение. Точно така, точно така. Да сте живи и здрави. Ей, много ме зарадвахте. Това е много мило. Благодарим и да си пожелаем просто по-скоро да се случи. Паметника ще се случи. Желая ви на вас много така успехи, защото една наистина благородна задача. Той е център, отдавна беше навремило да се създаде, създаде се и явно, че добре работи, има вече и успехи. С едно пожелание, най-вече за здраве, и когато човек има мечти, той ги постига. Така. И вече още веднъж благодаря за това, че с паметника ще има и ваше участие, което си е едно благородно дело.